Здравейте хора, аз съм Мейчи, с мен е Alex1332BG и днес ще открием браточките! Или Дуновски сървайвър. Да, точно. И това ще е първи клип, тук ще се развиваме. Даже малко сме почнали, извинете ни. Да, това е единият човек, към него може да има още хора. И то ще има. Когато се играе тук, ще има клип, т.е. когато аз играя, ще има клип. Когато другите, те ще си играят така. Но когато аз играя тук, ще има клип. И сега тук сме запланирали, понеже някъде, ето тук се пада спауна. Не, да, ето тук някъде, ето тук се пада спауна. И сега ще събираме материал и ще побутаме малко, да може да направим, Ако открием наблизо сега ще открием железопътна линия към него. Да, нещо такова. И сега сме запланирали тук, малко да го пооформиме. И магия. И да направим спауна. И като направим самия замък, по него започнем и ще направим нещо като площад, на който ще направим ЛХ, защото все пак идва Коледа. И ще направим една ЛХ. Това човек в главния ми сървър съм почнал в ония вторичния сървър бета, така че играхме моя. Метрото вече е баса голямата. Ето ние след като го правихме, вие правихте ли го още? Не, заебахме го. Ама само, че половината метро е готово общо зато. Да. Аз мисля, че разбрах как да направим двупосочна релс. Ще го измислим, ще го направим някак си. Ще го снимаме. И тук сега много гадно се падна, близо до пустиня, но некъде това е предимство. Да, защото много малко чудовища срещат из пустинята и имаме песок за стъкла. Да. Но сега главно трябва да слеземе. Преди това малко поиграхме. И сега ще... Да ни извините, много сме се развили за тия 15 минути, където игра. Да. Открихме рудник. Да, и сега ще такова. Трябва да пофараме малко каблстон, да можем да направим самия спаун. Но за тази цел трябва тук да приготвим самия терен. Ако искаш, сега като го правим, да слизаме, да правим една мина и да таковаме. Ба, човек, по техника ми се предстои контрон скоро и ми се пада електротехника. И почваме електрически схеми, всичко. Омове, това е сложно всичко. Което аз това го знам. Но схемите вече ще ми бъдат проблем да ги изпълнявам. Добре, когато ми се щупи лопатата, ще слизаме надолу. Мен ми е полумъртва лопатата, моля ти се. Моята е вече на червено. Моето е черно вече. Почина. Църно. И моята почина. Всеки ден стримвам на CSGO с него. Кога стримваш, бе? Стримва в Steam. В Steam, то си има вградени такива прости в Steam, където мога да стримвам. Да. Какво протече тук? Да. Не бе, човек, нали долу има лава, сега това ще ни пречи само. Дай да го бутнем. Окей. Пак! Не бе, брат, не, фърли се! Фърли айтемите! Чакай, вода! Фърляй! Скачай! Браво! Това беше на косъм, човек. Това е жив или мъртъв просто. Илюминат. Нямаме храна вече, официално. Аз имам малко. Не мога да открия зайци наблизо, защото сигурно ги изядохме. Да, тук има много зайци. Поне имаше. Ето, това са нещата, които успяхме. Тук открих планински рудник, вътре. Граден. Аз имам храна, ако искаш. В честа оставих.
Втори рудник. Три рудника изобщо наблизо. Сигурно то, където сега го открих, се свързва с долния, който ние попахме. Окей, обаче сега слагай тако, да се пече и кабелстона. Добре, ще направим... Не, добре, знаеш какво? Аз слизам да правя мината. Ти, знаеш какво ще направиш? Та лава ще я запълниш с дърта. Трябва да не се пак малко. Чакай, кофа имам ли? Кофа. Да, или направо я изгаси както искаш. Чакай. Ама не я гаси, че после ще остане такова. Не кофа, да взема лава. Да. За фурната. Аз ще направя още една. Как така не ми го зачете, нали? Замах лава, вече. Чакай. Аз ще направя още една Ще го фурна. махни тия въглища за малко. Така, нарочно. What the fuck, нямаме такова. Добре, ще караме на дърво. Айде. Дървени въглища ви правя. Не, давай само на дърво. Чакай, че се охлажда фурната си. Слагам това отгоре. Сам лавата. Окей, Не пекаш, бе. Ще не пече лавата нещо. Ето, почна да пече. Гледай колко бързо. Гледай, като картечница. Затова ти казвам, най-хубаво почваме с лава. Към ти я послушай, бе. Знам съвети за живота в Майнкрафт. Без да съм чел книгата, мога да си. Не мога да си позволя толкова много пари. Сега па чак толкова. Ние останахме без... Това похарчих 90 лева в Steam. Да, повече даже. Толкова, 93 лева. Добре. Такси 3 лева, 90 лева. Окей, аз слизам надолу към мината, защото ще ни трябва яко кабелстон. Човек, ти къде почна да купай, бе? Тука. Тук, ето го входа за рудника. Не бе, остави, ще направим нова. Не ще го доформа това. Това ход, все пак. Чакай. Обаче тук ставаше... Баш смачкане вход, разбираш ли? Ще го запълна с песок. Песък. Песечка. Защото ни трябва яко кабелстон. Да направим самия спаун. Сега ми трябва дърво. Имам 27 въглища в себе си. И лавата пече яко. Аз намерих кол за това. И той яко пече. Лавата яко. За печката. Фурната, бе. Че не можем да живееме. То ни трябва храна, помежду другото. Има два в честа. Заешки парчета. Заешки котлети. Да, ако не сте видяли, съм с женски скин. Това най-скоро... Алексчо, новия скин, който предоставят в Майнкрафт, може да се. Да. Пълничите. Аз в най-скоро време трябва да си... Нали да си оправя това. Ти ли си тук, бе? Да, за тебе. Отбелязах ти. Чакай, ще се пробвам да свържа двата входа. Към рудниците. Загубих къде беше до другия вход на рудника. Ето. Чакай, виждам ти ника наблизо си, мисля. Да, виждам ти го. Стой на място. Сега ще го свържа рудника с това вход. Казах ти да стоиш на място. Къде се намираш? В това съм. Аз ти виждам на имтага. Мисля, че си малко далеч. Ето, виждам ти го по-близо става. И сега го изгубих. Ето. Идвам. Питвам се да свържа другия край. Всъщност това ми е да прави тренировка. Оклопане.
Чакай. Наближавам те. Този клип ще го направим по-дълъг, да може, нали, да такова. Открих въглища. Да може да Наближавам те. свършим. Ужасно много. Чакай, къде си? Ау. Ай, сядвам. Окей. Освен, нали, ние двамата, ще има още хора в сървъра. Креблес и той може да влезне. Той мисля, че ще влезне. Още един участник. И той май ще влезне. Окей. Пак паднах. Как да кръстим рудника? Не знам. Няма му даваме име. И както искаш. И да е без име. Пак си рудник. Да. Общо взето. Опа, опа. Не ги знам тези работи, не знам кои са тия. И не ги знам кои са тия бабички. Пия бабичка с баничка. Абе. Окей, аз съм. Какво стана, бе? Ало? Не, какво става тук, бе? Окей, почваме да купаваме. Все още никакъв айрон не сме открили. Тук съм вече. Окей. Между другото си клавиатурата убил. Какво стана? Нищо. Ударих се в клавиатурата. Точно казах, че няма айрон и той затова се появи. И голд. Перфект. Аз съм на Лой 11, ако искаш слизи да копаме. Чакай. Загубих си мисля. Ще го водим на куча. Имам 16 въглища, 16 въглища, един стак кобълстоун Събирай кабелстон, яко ни трябва. и песок. Ама го направим песечен дворец. Не, а за пясъка и той ще ни трябва, за него съм замислил. Самият... Вътре има яко пясък, моля да си не ми говори. То ние сме до пустиня, но ясно, че ще има. Абе, навънка заваля ли? Не. Радвай се. Не бе, говоря за играта. Да, Окей. защото за реалния живот да може да завали всеки момент общо. Те го даваха днеска, че може да завали, ама... Още не е валело. Добре, аз май след малко ще се качвам, защото такова. Вече е вечер, моля ти се не се кара. Не е обува тук. Имаме ли винкели в изобилие? Винкели? Нямаме винки. Това е проблем. Дават ми любими ми сериал. Но не е сапунка. Кое? Любими ми сериал. Кой е любимец? Кухня, бе. Що яки? Да. Човек, аз това сериал го гледам всеки ден, не сега го гледам сега. Мале, колко кол открих, значи... Не знам какво става, но този сървър яко пуска кол. Значи се намираме буквално в Дънави, защото там има яко в изобилие. Човек, аз имам 2 стака кол вече.
Да, там главно близо до Дунав някъде. Там или Дунавската равнина има въглища доста. Ще трябва да напълна... Всъщност няма смисъл. Ще направя дървени въглища. Църни. Ето ме тук, най-големият ти кошмар. Абе, ти какво правиш сега всъщност отвънка? Разширявам частовете и пека. Знаеш какво трябва да направиш? Ето от Санта тука. Да го напекам. Не, това виж. Ела тука виж. Да. Погледни ме. Да. Тука почваш да буташ то дърт натам. Направо. Да. Почини ми кирката на лопатата. На бърза ръка. Бат, човек, Марко ми подари всъщност доста готини слушалки. Удобни са, ергономични. Еми да. Ето е важно да ти вършат работа са. Чех са. Разбираш ли, доста са мекички. Преди в началото много ме боляха ушите, когато падах слушалките, но сега не. Доста са ми такива... Доста са ми такива мекички, ергономични сега. Знаеш какво? Тия по-важните неща... Ето да какво. ги разделям. Да. Втория час. Да. Ако открием от някъде барут, от някакъв селянин да тренаме. Да. Да направим TNT, да гръмнем цялата тази стена, защото пречи. Аз знаеш ли с кое искам да използваме TNT-то? Погледни ме. Натам, на където соча. Ето хълм. Пръсна. Ама това ще трябва да отиде на... Стак. Малко ще е. Няма да е малко, достатъчно ще бъде. Стак. Че даже половин стак. Даже може да бъде достатъчно. Това бе цял стак направо да се пръсне целия хълм. Достатъчно. Един стак ще свърши работа. Ще трябва да тренем яко барут от ценните. От местния пазар. Чех са, това не ми трябва, това не ми трябва. Утре пак ще има клип. Да. Задължително. Или не е задължително, ама когато открием. Ще видим. Ти си втора смяна и... Да. Чай, аз трябваше да си направя такова. Ето, бутнах тази стена. Тоест, как да го нарека? Бутай. Го бутнах леко. Още. Мене ми почина втора железна лопата. Човек, знаеш колко ще ми бъде в полза така златна буклук. След три копване, като дървената, че даже и по-лоша от дървената. Те са за декорация, главно дървата, хубаво. Айде да приключваме с този клип. Окей. Значи, това беше за клипа. За днешния. Да, следващия клип го очаквайте скоро тук на пакта. Не, мини пакт нещо, но не е пакт. На survival, но... Да. И очаквайте скоро следващия клип. С мен тук беше Алекс 1332BG. Чете го удара. Ето. Сега ще го пребия. Сега ще пребия с Кири. И това беше. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате за канала и до скоро. Бам!